Играчи, днеска тегля фифата да ви я дам. Да не кажете, той избега, покри се, няма да купува фифа. Сега ще я купим тази фифа. Ще изтеглиме, първо искам да ви кажа нещо. Сега, който спечели тук, отдолу да напише фейсбука, се опитва да се свържи с мен и задължително да се легитимира. Да покаже в ютуба, че е вътре в профила си, защото миналия път за шапка ме лагахте, сега за фифа, кой знае какво ще направите. Един пич ми пише, аз съм еди си кой там, вече не помна за шапката. Праща му шапката, давах му вече, след това ми пише момчето, дето трябва да си вземе шапката и ми праща от профила. Отваря, аз викам, извинявай, ама взеха я шапката. Е сега, ако вземете фифата, после аз трябва да вадя още пари, аз нямам пари. Беден съм. Айде, тегли ме. Дайте да видиме какво ще се случи. Дайте да видиме кой ще спечели. Айде сега. 254 човека. Да го тегля ли? Чакайте малко да си поговорим. Харесва ли ви кариерата с Манчестър Юнайтед? Добре ли е? Ще го бъде ли? Ще пускаме максимум до 10 минути клипове, приятели, защото по-дългите не ги гледате. Долу ме храните. Защо са толкова? Защо не знам какво са? Защо са толкова къси? Ими толкова ще са. Това е положението. До 10 минути. Аре да не издържам ненормални във вашите очи. Верно, че не съм много нормален, ама... Време е да теглиме победителя. 3, 2, 1. Цак! Фифата печели ком-ком. Продължавай да си има, защото мафията е над всичко. Разбира се, че мафията е над всичко, приятел. Много добре знаеш. Тебе мафията ще те пощади. Ти няма да бъдеш убит. Но другите ще бъдат. И не забравяйте да цъкате камбанката, да се абонирате. Другия път подаряваме Бентли. Да видите вие човека в мене. Айде, чао!